водородна уредба на монтирана на Audi A6 2000 кубика инжекция. Сега ще покажем специално монтажа, къде е монтирана уредбата на компактно място в багажника под кората на автомобила. Ето, вижте за какво става въпрос. Това е електрониката. Генераторът, монтиран на компактно място в основата на багажника, и самия воден филтър с показател на нивото. Тук на това компактно място се слага ето тази кора по този начин. Момент. Ето. И вижте как компактно става уредбата.